Ето как добре може да се подчертае входа в случая на гаражната врата. Ето ги колоните с какви размери и как са оформени, а ето колоните на гаражната врата. Подчертава се много добре входа. Ето друг случай. Колоните на оградата са същите, както колоните като размери и като височина, както колоните на вратата. По този начин не е подчертан входа. Ето съвсем на същото място. Трети пример с интересни детайлчета на самия вход. Малки цветарници, които подчертават входа. Много елегантно направени. И колоните са като височина, са същите, но все пак входа е подчертан. Това са важни неща за така отбелязване, маркиране на входното пространство. Използвайте ги!